Тази красива за нас гледка се оказва ужасяваща за беззащитните четири ноги. Всички животни имат свойството да чуват много по-добре спрямо хората. Техният слух е много по-добър, така са устроени, че чуват недоловими за хората звуци. Новогодишната заря предизвиква страх и уарти. Домашния любимец на нашия колега Аксения Мирчева. Той е осиновен и изключително много се притеснява, щом в новогодишната нощ започнат фойерверките, пиратките. Той започва неистово да лае изключително силно и сигнализира на всички вкъщи, че според него сякаш има някаква опасност и се налага всъщност на всяка нова година ние да сме заедно, защото просто не мога да го оставя сам. Емоционалната травма кара животните да прекарат първите мигове от новата година скрити или в търсене на тихо и безопасно място. Но докато ние се забавляваме, ситуацията може да стане опасна. При самия гърмеж може да се оплаша до такава степен, че дезориентирани да тръгнат в различни посоки, като пренебрегват други опасности. Могат да тръгнат да пресичат на неподходящи места, могат да скочат от високо. Аз дори имам личен пример за куче, което в новогодишната нощ го намерихме с две счупени предни крачета. След най-големия пик на заря в около 12 часа, кученцето беше скочило от високо и го намерихме с две счупени крачета предни. Притеснявам се не само за емоционалното му състояние, че в уплаха може да излезе, да избяга от вкъщи, да се нарани, да му се случи нещо изключително по-страшно именно от тези фойерверки. Имам приятели, чието кучета са бягали, дори аз съм им помагала, за да ги търсим. Слава Богу, е била щастлива развръзката. За да се избегнат подобни злополуки, собствениците измислят свои начини как да успокоят домашните си любимци. Опитвам се да го успокоявам, като му давам различни видове лакомства, прегръщам го и гледам да съм все около него. Освен утешителна прегръдка, експертите предлагат и други решения. От медицинска гледна точка има добавки, които са с успокоителни вещества. Също така има и каишки, които се поставят на вратлето. Те са с феромони и действат също успокояващо на животни, които са предразположени към стресови ситуации в новогодишната нощ. Но това трябва да стане няколко дни по-рано. Но за да бъде новата година приятна за всички, нашият призив е. Призивът и на мен, и на Арти е да не използваме фойерверки в празничната нощ, тъй като има и други начини, по които можем да се забавляваме. Ние, например, ще си купим бенгалски огън, нали, Арти?